И здравейте на всички, които ме гледат, аз съм Дениката и сега ще ви покажа плагина за Rank и плагина Essentials. Два много важни плагина, но за тази цел трябва да изтеглите всъщност 4 плагина за този плагина за Rank. Сега ще ви покажа 4 плагина. Това са 4 основни. Значи, ето го самия плагин за Rank. Трябва да изтеглите, ще започнем първо с него. Ето теглиме. Сега да изтеглим и другия. Сега тук само натискате нали Download. Трябва да теглите от сайта на Bookit. В смисъл, ако самия сървър, ето виждате тук сървъра ви, моя е на Bookit, ако ви е на SpyGold, теглите от сайта на SpyGold. Аз нали сега, защото съм на Bookit, тегля от сайта на Bookit. И така нали изтеглихме това. Сега отиваме в тази папка на Essentials и ни трябва от тази папка, тук са дадени 5 неща, трябва ни само Essentials Chat. Само това ни трябва, другите не ни трябват. И ако ви се отвори в такова, просто натискате Extract, натискате тази папка и да си я сложите на компютъра в, аз ще го сложа в Downloads и просто натискам OK и вече ми е пратено там. Сега другото, което трябва да изтеглим е Essentials Hix, теглиме това. И то ни се изтегли също. Ще натиснем тук. Добре, тук се изтегли. И остана сега последния, който е Vault. Също много важен плагин. И това ще 4 основни плагини, които ни трябват сега за това видео. Сега започнем с плагина за Rank. Group Manager, но първо да сложим самите плагини в сървъра, разбира се. Това става последния начин. Отиваме в File Manager и отиваме в папка Plugins. После, ако нямате папка, разбира се, създадете папка с New Folder, нали? Plugins да се казва. Много е лесно. После натискаме Upload File, като влезем в папката с плагини и натискаме това, Browse. И отиваме в самия компютър и си намираме къде сме запазили. Ето тук е Essentials Chat, слагаме него. Натискаме сега после това, Upload от компютъра. Може разбира се от интернет. Това е втората опция. Сега пак натискаме да сложим Essentials Hix, което също беше тук някъде. Да, ето го Essentials Hix. Сега сървъраме на 1.8, така че внимавайте на коя версия ви е Essential. Според мен най-хубавата версия е 1.8 за мен, за Minecraft. Само на нея съм свикнал. Сега остана още Essentials, какво остана там? Volta и Group Manager, плагина за Rank, така се казва, Group Manager. Това е, според мен, Group Manager е най-хубавия плагин за Rank и най-ползвания във всички сървъри, се използва големи български, не само този плагин. И сега да намерим, разбира се, този плагин, Group Manager. Не го намирам, я в търсачката да пробвам. What? О, май от тук нещо не го изтеглих. О, да, ето го. Трябва да натисна един бутон Keep. Няма никакви вируси, спокойно. Ако това нещо ви е изплашило. Сега вече би трябвало да ни е тук. Оп, чайте, че изгубих къде съм. Вече... Вече трябва да ни е тук. Не. Добре, ще пробваме начин да рестартираме по компютъра. Ето го, сложил се. Слагаме го и него. Така. И ето ни ги вече 4 плагина. Така. Сега, за да сложим самите плагини, разбира се, трябва да рестартираме сървъра и ще ви покажа командите за Rank и основни команди от плагина Essentials, който той ви предлага. Сега ренюнах сървъра преди 7 минути е с ново IP. Пирахме това IP, сега ще го сложим на мястото на това.
Така, ето ни, сега сме в сървъра. Тук експериментирах преди, защото... Cool. Така, ето сега ще ви покажем да ви покажа командите за ранг. Така, за да направите самия ранг, трябва да напишете следната команда. Manga add и групата, както и да се каже. Ще направим група user. Група user и готово. Направихме група user. Сега трябва да направим група, т.е. как да изглежда самата група, с какви цветове да бъде. За тази цел пак пишем Manga add, но този път слагаме едно V тук отпреде. Пишеме ранка, user, пишеме префикс и пишеме сега какви цветове да бъде, примерно 7, скоба такава, средна скоба, какво да бъде тук, синьо, това светло синьо, така тук user, 7 пак тук, което пак е сиво, мисля, светло сиво и затваряме. И вече би трябвало ранка user да ни е готов. Сега, за да се добавим в този ранг, изобщо някой да добавяте, да му давате ранг, се пише тая команда. Меню, add, името на това, което искате да го аднете, в случая сега е моето име, да се адна, защото няма друг сервера. Дениката и ранка накрая пишете, който е user. И вече сме с ранка, да видим. Да, ето виждате, тук пише в чата rank user, както си го направихме с сиви скоби и синьо. Така, готови сме, ето виждате как се прави ранк, много е лесно, нищо сложно няма. Сега остана да направим как да добавяте на някого команди. Това става последния начин. Пишете manga add, пак manga add. Manga add p като permission, нали, разрешение за команда, така нататък, manga add p. Сега самата група user и добавяме самата команда, която ще бъде от essentials. Но първо да ви покажем essentials какви команди притежава. Притежава fly, притежава gm1, gm2, gm3. Ето виждате gm3 какво е яко, spectate mode, много е яко, gm3 много ме кефи. Тук виждате. Как gm3 да го махнем. Се върнем на gm1, Creative. Има, разбира се, командите kick, командата jail, set jail, home, set home. Ето тези, нали, много команди има основни. Има near, има, разбира се, ban, има ban IP, много команди. Но не препоръчвам този плагин за плагин, с който да банвате и така нататък. Има много по-добри плагини, които ще покажа по-нататък. Примерно плагин MaxBans се казва, един плагин, който е много хубав плагин. Ето да ви го напиша тук, MaxBans, така се казва. Според мен това е най-хубавия плагин за такива да банвате, да киквате, да банвате по IP и така нататък. И сега да добавим тези команди, които написахме сега преди малко, да кажем на rank user, да добавим команди, които да не са такива, в смисъл да добавим set home, ето това става последния начин, manga add, нали, user и пишете essentials, точка, но аз не мога да сложа точка, защото ако натисна точката, с нея съм си направил така, че ще спре клипа, така че просто тук все едно има точка и пишеме самата команда, примерно да му добавим home. Ето тук трябва да имате точка, но нали ви казах, че сега не мога да натисна. Да, ето тук трябва да имате точка, нали не мога да натисна, защото ще ми спре клипа. Много съм тъп. Трябваше с друг бутон да си го направя да ми спре клипа. И така, нали. И така се добавя примерно самата команда. И вече user има командата home. И така, разбира се, с останалите команди, които искате да има съответния ранг. Така, и това беше общо взето основните неща за плагина за ранг. Сега ще ви покажа плагина Essential, самия плагин.
да ви покажа нещата, които може би ви дразнат в този плагин, ако го вече знаете всъщност. Примерно командата nick. Този плагин има командата nick. Но примерно като си промените nika, да кажем да го направим розово, нали, дениката. Ето, примерно, и има тая досадна червена чертичка тук, не знам дали виждате. И това ще ви покажа точно как да се махне и други неща. Така, отиваме пак тук в File Manager, отиваме в Plugins, отиваме в Essentials папката, отиваме в Config и ето ни в конфигурацията. Сега тук най-горе, това ви е цвета, ника на, в смисъл това е цвета на ника на опнатите. Може да го направите на какъв цвят искате, това 4 е червено, така че аз не искам никакви цветове, така че махам изобщо да няма цветове. Това същото е това, дето ви казах, на опнатите, гадното, досадното, махаме го и него. И тук, като си промените ника, до колко символа може да има един ник. 15 символа, това е малко, така че правим на 25 символа. Да бъде голям ник. Това тук не са кой знае колко важни неща. Тук махате хаштага и го правите всичко на true, ако искате в таба да ви бъде също цветно името. Тук това пише за телепорта. Като например някой е на PvP и иска да се телепортне, вместо да се телепортва веднага, може да направите така, за да изчака 3 секунди и 4 секунди преди да се телепортне. Ето виждате Home за тъпа става дума и тези команди. И тук след колко секунди вече се е телепортнал. Аз го правим примерно, айде тук ще го направим на 3 секунди. Тук също на 3 секунди. Тук на Hell командата и feed през колко време да бъдат. Тук пише 60 секунди, 1 минута, значи да го правим на по-малко, през 30 секунди да бъде командата Hell и feed, примерно. Тук за командата near, на какъв радост смисъл да ви показва какви хора има около вас, това е командата near, затова е предназначена. Това радиус 200 си е нормален радиус, няма какво да го пипаме. Тук разбира се, може да си разгледате командите, виждате този плагин има командата MSG, виждате какви са тук просто реплей, нали, да си чатите с някой налично. Тук е AFK, виждате колко много команди има, Help, Ignore, Kit, сега ще ви покажа след малко как да си правите Kit с този плагин. Ето тук има командата Pay. Като стана дума за Pay, преди да съм забравил, отиваме тук най-долу и... Не, всъщност не беше най-долу. Ето тук отиваме в секцията за Essentials. Essentials... Къде е бе? Да, ето. Essentials Eco. В този Essentials може да направите така, примерно, ето колко максимални пари да има в сървъра, колко, тук това не знам колко сума е, това е 10 милиона или не. Милиард е това май. Даже повече от милиард, не знам. Както и да е. И може да направите примерно с колко пари да почва някой в сървъра ви. Може да направите примерно да почва с 1000 пари, с 2000 пари и така. В смисъл това новите играчи, които влизат в сървъра. Според мен нормално е да почнем с 1000 пари примерно. Така. Какво да променим тук още? Това е Essentials Chat. Ако искате да махнете тия белите досадните деца ви тук, виждате ги това бялото и това бялото, с какъв цвят да пишат буквите, цветен цвят, нали. Трябва да махнете само този хаштаг тук и разбира се самата група, като например правим тук user, нали, display name, което ви е ника целия с ранка. Не, всъщност само целият ви ник, да, и тук с какъв цвят да пише. Така нататък. За това ще направя само, че по-нататък видео. Да видим тук други основни неща в Essentials, какво го забравих. Тук Essentials Economy. Тук това с Home. Да, тук по обикновените юсери по колко Home може да има. 3 юсера. Тук може да направите за всеки ранг по колко Home може да има. Примерно, с това се прави последния начин.
тук админите 10 холма и така тук 3 холма за юсерите. Това става пак последния начин, просто пишеме manga add user и да го направим 5 холма и това става последния начин, защото виждате тук VIP пише 5 холма. И просто пишеме essentials и тук нали точка, но казах ви, че не мога да слагам точка, седно тук има точка, си представете, и VIP. И вече то ранг нали ще има 5 холма user. И разбира се, може да направите вместо VIP став да има user 10 холма и така за ранка. Не знам дали всъщност може по повече холмове, как става по друг начин, каквото тук се пише, но така. Това за което аз знам. Тук тези неща, глупости. Тук с какъв speed флауа, глупости пак. Тук за AFK, през колко време ли спише, че някой в чата е AFK, но това е само за опнатите. Само при тях ще изпише. С колко секунди да показва тук 300 секунди. Да, китовете. За малко да забравя. Китовете. Ще ви покажа как добавите някой самата команда kit да има от user, примерно да има самата команда kit и да има permission за някой kit. Сега ето примерно той е kit tools. Това го имате директно. Дори да не сте опнат, kit tools ви е добавен от самия плагин. Без да сте опнат. Даже го имате. Но аз съм опнат, но ще видите, ето сега ще се допна да видите, че пак го имате. Че имате тая... Чакайте. Не, всъщност нямаме тая команда. Да, нямаме. Боже, значи пишете просто следното. Manga add, нали, p, user, essentials, точка, нали, тука, kit, пак тука точка и kit user, който сега ще създадеме. И така се добавя примерно за permission за kit и разбира се самата permission за kit, essentials, kits, точка, нали, тука, kits. Да имате право на китовете, на някой да му давате да ползва командата китове, да му излизат. Така. Сега да направим самия кит. Ще променим, чакайте да се опна. Ще променим сега, пак отиваме тук Plugins, Essentials и ще променим плагина Tools, дето го видяхме. Ето го, плагина Tools ще се казва вече User. Това тук са в секунди. Кита да се взима през 10 секунди. Значи един ден, доколкото помня, беше 86 400 секунди. Така че точно това трябва да напишете тук, ако искате кита да се взима през един ден. 86 400. Така. Тук това са айтъмите, които дава кита. В случая това мисля, че са... Сега ще видим какви са. Kit, Tools. И виждате какво дава Kit Tools, Stone Match, брадва, мотика, не, мотика не дава, лопата и кирка, обърках се. Но ги направим тия айтъми да ги променим. Това 272 са номерата на тия айтъми. Виждате как, за да видите номера на този айтъм, пишете следната команда. Item db, чакайте, трябва да държите айтъма през това време. Item db. И така виждате кода на самия айтъм. И с този код, ето виждате 272, ето тук ни беше 272. И сега, примерно, ще ви покажа по-нататък как да направим енчантнати да бъдат самите айтъми, но първо да видим. Да направим, примерно, кита с Diamond работи. Примерно, да, за Kit User Diamond работи това си е много опнато, но все пак да пробваме. Някои сървъри съм виждал. Така, да видим номерата сега на тия айтъми. Не всъщност без брони, само инструменти. Diamond инструменти. Така. И да видим как е за Diamond Sword. За Diamond Sword е 276. Правите следното. Махте това 272 и слагате 276. Това тук едно е колко? Бройката. Сега да видим какъв номер е брадвата.
брадвата е номер 279 и пишеме тук 279. Няма нищо сложно, спокойно, да, отнема време, досадно е, но спокойно, не е нищо сложно. Опа, сега да видим за кирката. Кирката 278 и въвеждаме тук 278. И сега остана... Какво остана сега? Остана лопатата. И пишеме лопатата 277. И така, готови сме сега, за да енчантнеме, примерно да бъдат с Efficiency 5. Айде. Efficiency 5. И трепишете Efficiency, 2 точки и 5. После малко разстояние, за да бъде Unbreaking. Това Durability значи Unbreaking. Durability 3, което е максимума за Unbreaking. Надявам се, правилно съм го написал, внимайте как ги пишете. И сега това го копираме и ги слагаме на останалите инструменти без меча, разбира се, защото той меча не може Efficiency да има. И сега на меча ще му сложим вместо Efficiency Sharpness. Sharpness 5 и Durability Unbreaking, т.е. Durability 3 да му сложим примерно. Сега готови сме с кит, който си направихме. И да видим сега дали ще бъде през един ден, дали тук тия неща, които променихме преди малко, наистина сме ги променили. Тук всъщност това, защо не съм го променил? Оу, забравял съм да натисна Save. Ау, забравял съм това, да ги запаза. Сега ги показах преди малко нещата. Нищо, вече си видите в клипа какво съм правил. Какво бяхме направили. Айде, сега ще ги променя набързо. Значи... Не, няма да ги променям, майната му. Така, готово. Надявам се вече да се сефна от това с китовете поне. Сега, разбира се, трябва да рестартираме сървъра, за да се сложат промените. Снимам ли в момента? Да. Слава богу, преди бях без да искал изключил. Пак, защото натиснах точка, разбира се, и спрях записването. И много се ядосах. Направо рейдж квит. Така, ето, влязахме в сървъра. И да видим китовете. Ето вече променил се kit tools на kit user вече се казва. Сега да изчистиме с тази команда, да си изчистим инвенторито и да видим дали наистина кита се е променил. Айде, kit user. Да, ето виждате, kit user с enchantнати работи, както сложихме тук, sharpness, unbreaking, виждате колко лесно се правят китовете. И така с всеки айтъм просто взимат айтъма, слагате си го в инвенторито, виждате какъв код е айтъма и си го слагате като кит. И да видим дали само че през един ден, сега защото съм опнат, мога да ми го дава напрекъснато, но ще видим дали наистина сме го направили така, че през един ден. Унези 86 000 секунди, колкото беше един ден. Да видим. Така. Ето, доопнати сме вече и да видим, имаме ли кита. Kit user. О, да, не съм добавил командата, верно, че трябваше да... майка му дева. Съжалявам, че псувах, ама много съм тъп. Как мога да сложа точката, че ми е за да спре записването? Много съм зле. Както и да е, схванахте какво имам предвид, надявам се. И така, това... Не е това. Има още да ви показвам много. Отиваме отново в File Manager. Отиваме в Plugins, отиваме пак в Essentials, отиваме в Configure. И да ви покажа малко тук надолу, примерно, как да направите, че някой нов, като ви влезе в сървъра, какво трябва да ви изпише, примерно, да му изпише добре дошъл, примерно, е така. Добре дошъл. Е така, добре дошъл тук с розово, това дето е в сървъра ни. Това е когато някой нов влезе в сървъра, да изпише това.
в сървъра ни. Или добре дошъл в Godcraft, примерно. Добре дошъл, ето пишеме Godcraft. Това, както виждате, се намира най-долу, това е последното. За къде да се спаунват, на какво място и как да се посрещат новите играчи. И това общо взето за това. И какъв кит да им се дава, като влезнат за първи път. Тук е Kit Tools направено, но вече тъй като променихме Kit Tools, го правим на Kit User да им дава директно като се регистрират. Ако не знаете плагина за регистър как е, сега ще го свалим и него след малко. Леда този клип ще стане половин час сигурно, както и да е. Но така, да се върнем сега пак, това, което ще ви покажа, да отидем в MOTAD. Това ще бъде, това е ето това. Значи това е всъщност ето това, което сега като влезахме в сървър, като се логнахме, това обикновено ви изписва Welcome, нали, натиснете това за това. Е това примерно, тук се едитва. Според мен това help и тия глупости го махам. Тук пишем добре дошъл. Може, разбира се, на кирилица да го напишете също. Но аз, тъй като ми е по-лесно да пиша сега на латиница с тези букви. Или на маймуница, както някои от вас може би казват. Тук добре дошъл. Оп! Добре, не съм натиснал. Леле, мисля, че съм натиснал точка и си казвам край. Спря тук. Найс, по-скоро само добре дошъл. Тия неща, булшит, махам ги. Само добре дошъл, айде. От тук се едитва това. И сейф, разбира се. Така. И сега, какво тук остана? От тук всичко разгледахме, най-важното. Да ви покажа са още някои команди, които може би не знаете, като set warp. С тази команда можете да сетвате ларпове. Можете, разбира се, самата команда LARP има този плагин, но да, защото не съм опнат, сега нямам право да използвам. И разбира се, добавя тая команда LARP на някой user, примерно, пак последния начин, mangat p, user и essentials, нали, тук. Essentials, точка, push, нали, warps, това трябва да напишете, и essentials list точка warps. Ето тук има, нали, точки. И така става последния начин за да добавите команда на някого и на някой ранг. И така разбрах, надявам се да сте разбрали как да си направите ранг и някои основни команди от тези два плагина за ранковете и то е Essentials. Надявам се, съм бил полезен. Това беше за този клип. И надявам се да се видим до скоро.